Здравейте ви, бокса, аз съм Гризето 24. Чайте за малко, да ми се оправя тук. С мене, кой сте, бе? Мартинчо 11, но вече съм познат като... Ечо и се премести там, Ечо еди какво си. И се премести в YouTube. Днес ще направя един епизод на рандом геймплей на Майнкрафт. Знам, че е малко такова, обаче фанах се на един бас. И сега ще ви покажа как да почнете оцеляването си в Майнкрафт. Нещо телефона ми да рънчи, ама не ми пука много. Първо трябва да съберете дърво. Това е най-важното нещо. Най-важното. Дървото е най-важният материал в началото. Не. Сега не дей само е тъпи в началото, нали сещаш и никакви пустоти правихме. Така, сега. После си избирате място за къща, аз да кажем искаме тук една къща да си направя. Вие където решите си направите, гледайте да е наравно. Така, правите си дървови дъски. След което си правите ето така, крафтинг тейбъл. Така. Поставяте. След като си направите крафтинг тейбъл, правите така пръчки. Правите така. Така. Това е кивка. Да, кивка е. Така се прави меч. Чайте, имам право още пръчки. Така се прави лопата. Ще се извиня вместо Гризлото 24. Искам да ви кажа, че той прави този клип, защото е изгубил един бас. Да. Иначе нямаше да го направя. Дейте си мислите, че съм... И забрах да направя брадва. Нищо ще я направя каменна. Така, копате. Трябва да вземете камък. Па как му е толкова тъпо да го изгубя този баз, бе? Значи... Така... Ще гледам клипа да не е много дълъг, защото не искам да се излагам много време. Така... Знам, че си наистина мановаци в Майнкрафта, но просто да. Мазе ще ме правя такива туториал клипове. Така, камък ви трябва. Камък. Виж, кол открих! Тая шибана игра са базика с мене. Баси не мога открия камък. Аз съм бати жалкаря. Аз съм жалък човек. Трябва ми камък, бе. Искам покажа как се прави тъпата брадва. Намерете ме в YouTube като да Ечо 199. Не дейте го слушайте, аз ще ви дам линк. Аз няма хора търся овци да си правя легло. Само ще ви покажа, трябва да съберете още дърво. Да си направите една къща. Сега ще ви покажа примерен план на къща. И може би ще събера камера да ви покажа как се прави печка. И значи... Как паднах до толкова? Какво се прави скоро? Иначе... Ще ми извините, ще направя друг епизод на рандом геймплей на някаква друга игра. Аз имам много игри. Но... Така случиха нещата. Де са да ще стигне. Така, правите и най-добре дъски. Там две крафтинг тейбъла. Разбира се, няма сега в дупката да се... Всъщност това е добра идея, принципно си направите една така дупчица и вътре къщичка, ама... Сега ще покажа една примерна къща, така. Няма много си играя да стоя. Така, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Така, нещо такова. Ще го направя 7. Така. Така. Като за начало не дейте се правите много висока, най-много 3 купчета и ще ми трябва още дърво. Там говори нещо, че тъй ми е тъпо, се едно монолог си правя. Какво да говоря? Там разправи, че ти си българин, нищо, че говориш в YouTube на английски и други... Не виждате ли как се мъча да ви говоря на английски в YouTube?
това беше обращение към англичаните, човек. Ще така англичаните. Към англичаните, обаче то сто нито един англичанин отново тъпия англичанин. Първо не англичанин, а Знам, че американец. Абе, пука ми, бе. Даде ми фиданка, тук ще я за съдиете за фън. Англичанец, нали знаеш? Англичанец. Те си англичанци са... Гледайте новия клип, който ще кача на Елсворд и ако реши да се инсталира на Microvolts. Давайте ми отдолу линкове за някакви добри игри. Готини такива. Нали знаете? И за предпочитаните да са на мултиплеер. Да, то си казва двамата играем. То и аз искам, то няма нито една хубава игра. Скоро ще снимам на CS 100 на 100. Слушайте сега, слушайте ма. Този дед го слушате допри малко. Ако не си изтегли Microvolts ново, не знам защо го изтри. Ще има да го мятам от петия етаж на дъска. Ще бъда заколен. Само той да знаете, обаче не искам много да снимам на CS, защото просто не искам да ме виждате в тази светлина. Не знаете какво става като играят CS. Просто много псува. Много леко казвам. Меко казвам, не е леко, меко. Днеска, какво ми става, Все лапсо си правя, почвам като слави телефон да ставам. Дет не може една реплика да си каже като хората. Ето е една примерна къщичка, така, забавна. Циганска работа, ама. Ко са прави? Ти са ми възможностите, не искам да правя някаква тъпа къща, която ще бъде готина. Исках някаква много тъпа, която ще бъде тъпа. Така се прави врата. Аз не знам, що го прави този клип, да, що се хванах на бас. Ето врата. Сега отиваме за още, така се каже, стоун. То обаче ни дава коблстоун, така. Майко. Омага. Затова никога не губи бас от момиче, което тъкмо сега си тегли Майнкрафт. Да. Как стане то с нове? Аз учителка как не ме изпита. За първи път ми се беше искало да ме изпита. Не. О, човек, аз Microvolts, нещо са майтапи с мене. Аз му казах на Борко, че играта е майтап, той ми вика да. И изведнъж играта му изписа нещо и той си изтри. О, майко, как се смях. Така. Човек, ти... На какъв за бога език говориш? Не знам, откачам. Ти знаеш аз как откачам. Но CS играем, след което килват ма 2 пъти с нож и аз почвам да се хиля. След 30 минути още продължавам да се хиля. След 2-3 часа още продължавам да се хиля. Докато изведнъж... Започна да се инсталира. Стига, бе, не думай. Импаси. Няма ли да откриеш желязо, бе? It's impossible. Така се прави торч. Да, ви 4 торчат. Бум, сложно е. Да, свърши ми кирката, оле. Супер яко. Кефе са. Не, се. Така, сега ще покажа как се прави печка. Така. Тук турим една печка. Сега ще ви покажа как се прави чест. Ще направя двоен, защото някои сигурно не знаят, че в Майнкрафт има двоен чест. Ето двоен чест. Сега може го отворите вътре и си оставите простотиите. Така, ето тук сложа един торчете за фън. Не го слушайте, най-важното в Майнкрафт е пръста. Да, бе.
Тя супер трудно се намира. Трябва да чупиш няколко секунди. Не е като да кажем да чупиш 5 часа бедлок. Не, изобщо. Пръста се чупи много по-трудно. Особено ако имаш лопата. И то енчантната Да. лопата. И то диамантена енчантната лопата. Сега знаеш колко много ще ме изкеф да открия диаманти, човек, и да нямам желязна кирка. Аз няма чупя играта. Абе, едно желязо няма да открия. Айде, искам да покажа на тези, дед го прави клипа, че може да сложи там, се пече, трудно е едно друго. Ти айрон ли? Не айрон. Боже, Боже Господи. Ето за това. О, айрон! Е! Аз заглушавам микрофона. Ай. Що бе? Той се заглуши микрофона. Значи. Сега ми трябва да ти въглища, но сега не успея да открия въглища. Стонство. Той чуе, че сега заглуши микрофона. Значи. Я, кой ми пише? Той ми пише. Шаям. Той ще яде. Браво. Абе, много не ми дреми. Качвам се горе сега. Нищо, че нямам скоро да изпека тъпи айрон. О, ще отида някаква фиданка да взема. С фиданката мога. О, зомби. О, скелета. Не. До там. Няма си играй. Слагат ти айрона тук. С това... пече се, бе. Айде, пече се, бе, брат. Сега ще ви покажа как изглежда айрона. И спирам клипа. Така, това са принципно един от най-важните неща. Това е айрон. Така, до тук, до там сме. Така, мисля, че се получи добре къщата, но вие може да се направите по-хубаво. Така, тук ще ми бъде кухнята. Тук само водата, и това беше от мен. Хайде, чао!